Лицата на България сме всички ние. Култура, традиции, дух. Ние сме солта на света. Ние сме българи. Вижте един от нас. Във всеки един жанр може човек да открие света около себе си. Няма значение какво е. Дали е джаз, дали е симфонична музика, дали е естрада, дали е рок, метал. Музиката е света около нас. Това е просто начин на изразяване, тип на мислене. Всеки един стил и жанр. Защо музиката е най-висшето изкуство? Гьоте така казва. Да, прав е. Ама защо? Според тебе? Защото тя е... Това е нещо, което не можеш да го пипнеш, нито да го видиш. Една картина можеш да я видиш, да я гледаш. Тя протича във времето. Значи, един концерт минава, един изпълнител се готви за някакъв концерт, свири 1 час и след този час това се е случило, това събитие в този час, той е дал нещо на тези хора в тази зала и след това той изчезва, стопява се във времето, обаче оказва огромно влияние върху хората. А пък нито можеш да го докоснеш, нито да го пипнеш. Тя е толкова абстрактна, толкова ефирна. Всеки човек, като слуша нещо, може да си представи различни неща. Казваш, че чрез симфоничната музика човек най-пълно си себе изразява. Да, точно така. Но в България днес, като че ли класическата музика не е сред примите в музиката. Следва ли от това, че хората нямат нужда да се себе изразяват или какво се случва? Как ще анализираш това явление? А сега, значи това е тема за много дълъг разговор. Симфонизма като мислене и като музика, той мисля, че най-добре може да пресъздаде мислите на даден творец, неговите преживявания, неговите идеи. Сега това, което ти казваш за България, по принцип в България симфоничната музика, тя е много млада. Значи, тя е на някакви си 100 години. 120 години. Даже, може би, много казвам. А пък това е музика, тръгнала от сърцето на Европа, с много, която е съзрявала много дълго време и се е развивала на базата на европейската култура и цивилизация. Всъщност тя е рожба на тази европейска култура и тази цивилизация. Верно е, че ние сме в Европа, но при нас нещата тепърва ще се развиват. Отговорността на успеха е, че от тук нататък летвата много се вдига и аз нямам право да отстъпвам от тези позиции. А цената на успеха е с многото години труд и натрупан опит. То не идва така. Всичко това си е в резултат на нещо. Ние до сега, говорим се за симфоничната музика, но примерно в областта на детските песни аз съм правил много
много детски песнички и аранжименти. И има една песен, която изненадващо се приема много добре. Не знам дали е изненадващо, защото тя беше малко такава провокативна. Съчетаване на родопски фолклор, три родопски песни с ирландска тема, народна песен. Всичко това оркестрирано и направено и с симфоничен оркестър, и с електронни такива инструменти. И се получи нещо много хубаво. Много хубаво и децата, тя е вече от 2 години, казва се Ирландец в Родопите. Детска вокална формация Омайниче изпълнява, даже има в техния диск, втория, който издадоха. И децата почти искат на всеки концерт да я пеят, вече 2 години, което е много, много радващо и това наистина е един хубав успех. Получи се прекрасна песен. Джаз Дезафинадо. Аз, Мирослава Кацарова, ви благодаря, че бяхме заедно. Ще се срещнем отново следващата седмица. Добре, аз не мога да чуя. Добре, Маги. Предпочитани клиенти в звукозаписното студио. Имаш ли си? Предпочитам да са професионалисти. За съжаление, те не са много. Това е тъжно, което чувам. Да, така е. Много хора си мислят, че е примерно много лесно да се пее. Или пък идват тук и смятат, че на Прима Виста могат да изсвират нещо, тъй като са го свирали, да речем, на концерт. Ама нещата тук са доста различни. И е много трудно с такива хора да се работи. Така че професионалистите са много малко. Това е по принцип проблем в България. Хората се занимават с страшно много неща и всеки разбира от всичко, а пък не трябва да е така. То е хубаво, ама... Защо живееш в България? Такива хора като теб много се ценят. Преди 10 години бях в чужбина и решихме да се върнем в България. Макар че можеше поне още доста време да останем, пък и след това и въобще и да не се върнем. Труден въпрос, защо живея в България. Защото реших, че тук трябва да правя това, което искам да направя. Макар че е много трудно. Страшно е трудно. Тук е културата, средата, в която си израсъл и тук човек се чувства най-комфортно. Мисля, че хората на изкуството се чувстват най-добре там, където са се родили и където са израсли сред приятели, среда, семейство. Защото те черпат оттам, от живота около тях черпат. А навънка те ще попаднат в изцяло друга културна среда. Има адаптивни хора, които биха се справили, но явно аз не съм от тези. Може ли да се каже, че България ти е музата в този контекст? Да, разбира се. Значи България е част от Балканите, а пък тук Балканите е едно... Аз не ги деля държавите в този регион. Тук вече отиваме до фолклора, до народопсихологията. Значи тук хората си приличат много. Българи, сърби, македонци, няма значение. Фолклора толкова е вплетен във всичките
тези държави и пропит, който се опложда постоянно, че и това е едно огромно богатство на Балканите, което тепърва ще се развива. И мисля, че трябва тепърва да много хора да се обърнат към това богатство. За съжаление, има хора и сега, които с пълни шепи гребат от това богатство, но според мен го правят по много лош начин. Кой е композитор вкъщи и кой прави аранжиментите? Ти или съпругата? Ами аде. Ами аде. И кой е диригент? Хубав въпрос. Ами трябва да сме двамата. Иначе няма да е много ясно. И все пак някаква диференциация. Каква е организацията? Не знам какъв термин музикален да използвам във вашето семейство. Значи в нашето семейство, може би, е хубавото това. То по някой път е хубаво, но по някой път не е хубаво. Значи то пълно щастие нямам, че съпругата ми не е музикант. И на това поле няма как да се сбием музиканското като професионалисти. Така че тук има пълно спокойствие. Но това, че не е музикант, не значи, че няма ухо и не може да ми каже кога нещо не е както трябва. Така че някакъв баланс се е получил. Справяш се с аранжимента в семейството? Ами, справям се. Да. По какво си приличат музиката и любовта? Ами те са едно.